Предвид предстоящия четвъртък и пространство и път към душата, ще кажа сега няколко думи за това какво помага човек да се свърже с себе си. Препоръчително е да отделите няколко минути, но да сте сами. В тишина. Настанете се удобно, дали било то на футьол, или диван, или стол, седнали, така че двата крака, стъпалата, да не са кръстосани, но двете стъпала да усещат земята на цялото стъпало. Когато е тихо, човек има по-голяма връзка с себе си, с усещанията си, с тялото си, но не пречи и лека релаксираща музика. И усещайте. Минете през всяка една част от тялото си. Може да започнете от главата. През раменете, гръдния кош, стомаха, корема, кръста, краката, колена, стъпала и усещайте. Усещате ли някъде тревога, притеснение? Усещате ли някъде болка, страдание? Къде в себе си усещате, например, неизразени емоции, гняв, яд? А къде усещате радост, вдъхновение, страст, любов, желание? Чуйте вътрешния си глас и тялото си. Мислите си, чувствата си. Понякога клиенти споделят, че усещат стискане в гърлото или болки в главата, в корема или в ставите, тежест в раменете. Отговорете на себе си вие какво усещате. А сънувате ли? Няма да разказвам целия си сън, но снощи сънувах интересен сън. Само накратко. Стояхме аз и група хора на една скала на един остров пред океана. Водата беше бурна. Свързвам океана и го асоциирам с колективното несъзнавано. Вероятно знаете, че несъзнаваното може и е енергиен източник и мощен ресурс, от който вие може да черпите. Тогава, когато рациото и логиката не ни дават отговори на търсените от нас въпроси. Сънищата може да ви покажат верния път. Защото всеки сън носи послание. За тези и за всички други неща, които ви вълнуват, ще се опитаме да отделим време четвъртък. Запишете се в сайта, включете се в канала ни, там има изненада за вас.